Фирма Варекс обявява промоционални цени за закупуването на комбайни Масей Фергюсън и Лаверда. В момента тече кампания за продажба на машините, предвидени за жътва през този сезон, което е пускане в експлоатация в периода между 15 и 30 юни, съобразно региона, в който ще работи машината. Условията са съвместно с нашите партньори от Deutsche Leasing България за промоционално лизингово финансиране за период до 5 години с промоционална лихва от 1,99% на годишна база, с първоначална вноска от 10% и пълен гратисен период до 6 месеца. Като това е само една част от преференциите, които сме осигурили за нашите клиенти. Така също базовата ни стартова цена за базов модел от предлаганите от нас машини е от 230 хиляди лева за машина с хедер, без ДДС. Така също като подарък предлагаме и различни видове опционално оборудване, съобразно модела, който договаряме със съответния клиент, както и традиционното от нас организирано посещение в фабриката в Бреганца, Италия, всяка година. Тази промоция дава възможност на клиенти, които нямат особено големи финансови възможности, да си позволят да придобият машина, която да им свърши отлична работа в жътвената кампания през този и следващите 4 сезона при изключително атрактивни финансови условия, като машината ще бъде нова с заводска гаранция от една година и гаранционно обслужване с изключително високо качество от нашия екип от следпродажбени услуги. Филип Лазаров съобщи, че наближава провеждането на полевите демонстрации в цялата страна, обединени под името Field Days. Една утвърдена, запазена марка на фирмата за високопрофесионални полеви демонстрации. Нещо, което ние развихме така много усилено през последните 3 сезона, от 2013 година насам, за кампания от полеви демонстрации с пълната гама продукти, които фирмата предлага на пазара, и пълно регионално покритие. Това включва между 4 и 6, в някои случаи сме имали повече на брой демонстрации, в зависимост от възможностите по различните региони на страната. Обикновено това като мероприятие стартира в края на бялата жътва в съответния регион, което се случва някъде около 5-10 юли, наобщо казано, с Югоизточна България, преминаваме през Южна Централна, Северозападна, Северна Централна и традиционно завършваме в Североизточна България. Просто така се движи жътвата в България традиционно. Представяме наистина най-атрактивните машини. Например, тази година това, което за първи път в България ще бъде показано, ще бъдат два комбайна Масей Фергюсън. Единият е 9380 Delta, хибридния модел с 1070 Header Power Flow, зарижни предни ходови части, A-Track, Акко Power двигател, 490 конски сили, наистина много високо производителна машина. Другата машина в сегмента на комбайните ще бъде от серията Центора. 430 конски сили, 8 сламотръсен комбайн с 770 Power Flow Header с Auto Level система за работа под наклони до 20%. Така че това е в високата гама комбайни, предвидено за сезона. На полето ще дефилират още гуменоверижни трактори Challenger, колесни трактори и телескопични товарачи Масей Фергюсън и разнообразен прикачен инвентар.